Здравейте хора, както вече сте видели от thumbnail, аз се предизвиквам да мейна този iPhone 7 Plus през 2024 година. Като говорим, че това е телефон от 2016, сигурно ще е малко трудно, не знам, но ще видим. Не искам много да ви бавя с тъпо интро, така че направо да започваме. Така, значи първото нещо, което трябва да направя е да таковам SIM картата от моят телефон, който в момента снимам, в този тук. И сега ще я прехвърля и така. И за жалост се сблъсках с първия ми проблем. SIM картата ми е вътре, обаче телефона показва, че няма SIM карта. То не са... ето. Ето тук пише No SIM. Ето това ми е от моят телефон. Това за картата. Сега ще пробвам да я изкарам и пак да я вкарам SIM картата. Така. Така. Изписва, че търси. И да, свърза се, ето. Вече не пише много SIM карта. Добре, сега той нещо ще го вкарам в моят телефон, нали, т.е. вече не е моя. И така. Готово, значи вече всичко се прехвърли в този. Е смисъл да е SIM картата. Сега остава да направим едно нещо. Така, окей. Да си включа Viber на този телефон. Добре. Няма да ви бавя с това, просто ще се го прехвърля. Така хора, свързах се и вече всичко си ми е тука. Мисля, сега няма ви покажам, защото ще ми видите чатовете. Но да, вече всичко ми се появи тук. Имах се направен бакъп и се го върнах, така че да, мога да скажа, че всичко е наред. И сега следва следващата стъпка, която е да му сложа ковче. И да си сменя този Apple Watch серия 8 с другия Apple Watch, който е свързан към този тук телефон. Сега отивам да ги взема. Така, ето кълъфа. Значи никога не си позволява в живота си да използвам телефон без кълъф. В смисъл навън, къде извън вкъщи. Аз не ги изтървам много, даже почти никога не си изтървам телефона, обаче просто ме е страх да го нося без кълъф. И това е другия Apple Watch, който е зареден на 67%, така че ще го включа малко да се позареди и докато се зарежда ще видим кой да правим. Добре, значи включих Apple Watch се зарежда. Сега той тук трябва да го сваля. Не знам защо, обаче винаги като го сваля, на китката ми има и това нещо. И винаги като го помириша, ми мирише на ягоди. В смисъл, на нещо такова. На нещо много странно, ама хубава е аромата. Не знам аз как да го уточня. Ето го, телефона вече е готов. SIM картата си е вътре, всичко си е наред. И сега видим дали тук всичко ми е на място. Viber-а няма колко гледам. Мисля, че всичко си е наред. Само пак да видим. Всички групи са ми тука. И да, като цяло всичко си ми е тука, така че сега да проверим някое друго приложение, като TikTok. Да видим колко канта имам. Ето. Добре. Главният ми акаунт е тук. Ето го. Можете да ме последвате в TikTok. Чакайте. Не знам дали много добре се вижда. Ето го. Добре. Та баба Яга пак е качила, пуска лайв. Стария ми акаунт и да. Не са всички тук, ама аз главно това се ползвам, така че нямам проблеми с това. Добре, мога да кажем, че TikTok си е добре. Messenger, да видим. Всичко си е тук. О, чакайте, нещо стана.
искаме ви да си вляза отново в акаунта. Добре, може би, защото доста време не съм влизал. И вътре сме. Сега да видим какво друго ми липсва. Snapchat. Да. Искам да вляза. Аз приносо не ползвам Snapchat, така че ще го изтрия. Делитвам го директно. OLX. Ползвам го. Редовно. Добре, хора, успях да се вляза в OLX-а. В смисъл не бях влязал, така че да. И затова спрях, защото да не ви бавя. Instagram, ползвам го редовно. Не баш редовно, но пак се го ползвам. Кой профил съм? Кажи ми. От чибания профил съм. Пак не си знам паролите на главния ми профил. Добре. Ще пробвам да си вляза в него, макар че не знам никакви пароли. Ти иска сега да създам профил. Не, ще вляза. Add account. Логин. И сега си влизам. Добре, няма ви бавя. Ами хора, успешно влязах. Ето. Можете да ме последвате, ако искате. Така че Инстаграм ми е успешен. Обаче да видим следващите неща. Така. Продължаваме с Weebly. Това е едно приложение за вебсайтове да се правиш, обаче аз го трия. Изтрия го. Teams, трия го, не ми трябва. Facebook би трябвало всичко да се е наред. Да, тук абсолютно всичко си е наред. Google Earth няма какво го гледам. CapCut също няма какво го гледам. Black Hole, ето това тук е черното. Това е затегляне на видео от TikTok. Казвам го, нали, за тия, които не знаят. И Транспорт Бургас е ето тук. Това също няма какво го гледам. Мисля, че всичко си е изцяло наред с този телефон. Всички снимки си имам тук. Контактите са ми всички, логично. Няма какво даже да ги проверявам. И да. Перфектно. Само да кажа, това видео може да е по-кратичко, защото аз главно не ползвам телефон, аз ползвам, в смисъл като съм си вкъщи, главно използвам таблета. И да, и много важно нещо, не съм iPad Kid, да, iPad е, обаче го ползвам само за TikTok и за нищо друго. Казвам го за тия, които ме гледат. Но като съм навън също не използвам много телефона, той главно ми стои в чантата, гледам, нали, да се забавлявам. Добре хора, минаха няколко часа, откакто последно снимах, може би около 3-4 часа, и мога да ви кажа само едно нещо. Този телефон е много зле. Буквално батерията му пада като нищо, в смисъл върви надолу и така. Не върви така, върви право надолу. И прегрява веднага. Наистина не бих го препоръчал. В смисъл, не го използвах толкова много, обаче преди малко го взех така, да разцъкам, нали, да видя как ще се справи за гледането на TikTok, като цяло на социалните мрежи, и беше доста зле, прегрява, батерията върви право надолу, в смисъл 199, 98, не чака. Така че нещо, което мога да ви кажа е, че този телефон не си заслужава. Веднага просто смених сим картата, вкарах се в този телефон, в който снимам, върнах се всичко, просто онен телефон наистина не си заслужава. Допреди месец, може би месец-два, ми се наложи отново да се сменя сим картата с него, защото моят телефон имаше някакъв проблем, бях го счупил и не искаше да такова сим картата, не я засичаше. В смисъл, не я изписваше, че няма сим карта, обаче той имаше. И се оказа, че от изтърването е станало нещо, все едно. И така де, но този телефон е наистина много зле. Просто веднага си вкарах сим карта в този тук телефон, с който снимам,
и наистина не ви го препоръчвам. Ако си търсите бюджетен iPhone, бих ви препоръчал да си вземете iPhone XS, защото поне е малко по-нов и все още получава апдейти. Или пък съберете малко повече за iPhone 12 или iPhone 11 Pro. Но аз наистина очаквах iPhone 7 Plus да е малко по-добре. Защото до преди месец-два не се справяше отлично, но батерията беше малко по-добре. Не прегряваше чак толкова много от само TikTok или нещо такова. Доста добре се справи сега. Не беше отлично, но... Така че наистина купете си някакъв по-нов телефон, но аз лично не ви препоръчвам да си купувате iPhone, който е под iPhone X. Всичко нагоре окей става, но всичко надолу вече е старо. Дори от Apple бяха казали, че бяха нарекли всичките iPhone от X надолу ретро. И знам, че принудително трябваше цяла една седмица да бъда с него, обаче той няма да издържи. А пък аз доста говоря по телефона, понякога ми се налага да се оговарям за оговорки и той просто не ще издържи на това, така че да, наистина не си го купувайте, не се заслужава. И съжалявам. Така че, бай хора и до следващото видео.